Здравейте! Ето ми и мен в седми месец. Огромна. Но те първо има да растеме все още. А за сега бебето е към 38-40 см и тежи между 800 и 1700 грама. Неговото тегло се развива доста бързо в този период. А това е така, защото бебето започва вече да трупа подкожни бели мазнини, а не кафява масна тъкан, която трупаше досега. Кафявата масна тъкан е необходима за регулиране на температурата на тялото, докато бялата всъщност произвежда енергия. Затова вече и нашето бебе става толкова активно и започваме да го усещаме почти постоянно. А знаете ли, че всъщност бебето усеща храната, която ние приемаме, горе-долу след около 2 часа? Така че ако след 2 часа започне да рита, означава, че не му е харесало това, което сте яли. През този период активно се развиват и мозъчните гънки и нашето бебе е истински гений, който може да контролира температурата и топлината на тялото си. А освен това развива и костния мозък. В момента мозъка обработва всякаква информация. Бебето вече им развити всичките 5 сетива. То вече може да кашля, да хълца, да преглъща, да си смуче палеца. Затова дори понякога се раждат с мозоли по палците от прекалено смучене, а също така вече практикува и дишане. А интересен факт е също, че бебето вече има и 3 фази на съня. Дълбок сън, буднос и почивка. Седмия месец е периода и когато бебето се обръща надолу с главата, подготвяйки се за родовия процес. Понякога обаче остава седалищно и се надяваме до края, че ще се завърти. Ако не, ни предстои секцио. А сега нека да поговорим и за майките. За жалост, вече идва етапа, в който краката и ръцете започват да ни се подуват. Затова е хубаво повече почивки, мили дами, а не да се пренатоварваме. Въпреки добрата новина, че бебето се е завъртяло с главата надолу, за нас има една не толкова добра новина, че може да се появи изтръпване на краката или една болка, нещо като мравучкане, което да ни притеснява. Но можем да си помогнем, като си вземем една топла вана или просто си починем в позата, в която ни е най-удобно. След 29-та гестационна седмица е крайно време да свикнете да си броите движенията на бебето, а не като мене, несериозно. Трябва да преброявате поне по 10 движения на бебето за 1 час. Ако се окаже, че за 2 часа има по-малко от 10 движения, е хубаво да се свържете с лекаря си. Това не означава задължително, че на бебето му има нещо. Може просто да е по-съвено за ваш късмет. Но все пак е хубаво да се консултирате с него. Вече в 7-я месец, мисля, че е дошло времето да почнете да мислите и за името на бебето. Също може да започнете и с ремонта на стаята. Но не е лошо да наблегнете на по-неутрални цветове, защото да не се окаже при раждането, че са ви казали момиченце, то взело, че се родило момиченце. По същата логика внимавайте и с дрешките. А другото, което е най-важно да не забравите, е да се вакцинирате с антисерум за резус фактора, ако ви се налага в този период. Ето и поредната доза митове. Мит номер 1. Не вдигайте ръцете си над главата си, защото бебето ще се задуши. За Бога, пъпната връз няма да го удуши. Мит номер 2. Нямало по-хубаво време от бременността. За Бога, къде забравихте всичките хормонални промени, депресии, ревове и тем подобни? Мит номер 3. Бебето не разбирало какво се случва извън корема на майка си. Не живееме в средновековието и както вече го изкоментирахме, неговите 5 сетива вече са развити. Ами това бяха темите през моят 7-ми месец. Не след дълго очаквайте да видите и темите за 8-ми месец. А през това време ви пожелавам приятно бременеене и не забравяйте! Давайте по един палец, абонирайте се за канала и стриктно следете нашите видеа, защото са интересни. Чао!